Медиатор за медиите, такива каквито. Добър ден, вие сте с предаването Медиатор по Радио Землянка. Можете да ни слушате и на страницата в интернет на Асоциацията на европейските журналисти в България. Трябва ли медиите да бъдат толерантни към нетолерантността, езикът на омразата, границата между допустимо и недопустимо в медиите? По тази тема ще говорим с колегите журналисти Ирина Недева, Владо Йончев, Климент Христов, Огнян Исаев. Аз се казвам Иван Радев, останете с нас. Нека започнем с Ирина. Има разлика между трябва, може и какво е фактологично състояние на нещата. Може, защото виждаме, че се случва. Тоест, възможно е това да се случва. Чува се и в ефира, чува се, чете се и по вестниците. Трябва ли е въпрос свързан с някакви правила? Има правила, много често те обаче не се спазват в българската медийна сцена. Качествените, добрите, истински информационните медии имат такива правила, които забраняват използването на език на омраза и на обиждане на цели групи от хора заради техни етнически белези или заради тяхната, да кажем, инвалидност или заради тяхната сексуална ориентация. Тези правила важат в една голяма част всъщност от световните медии. Тези, които ние разпознаваме като добри световни медии, ги спазват. Проблема е защо това не е валидно правило като масово правило в българските медии. Владо, валидно ли е това за Off-News, за сайта, на който си главен редактор? Така поставям въпроса, трябва ли да има толерантност към езика на омразата? Журналистите трябва ли да бъдат толерантни? Категорично никаква толерантност. Не трябва да се допуска такъв език и не трябва медиите да застават зад такъв език. Проблема е друг. Дали трябва да покажеш някой простак, когато употребява език на омразата, или трябва да го игнорираш заради това, че използва. Ако журналиста, който пише дописката, който отразява едно събитие, работи при мене, аз категорично ще му забраня да употребява такъв език. Но ако човекът, срещу който е застанал, който ги говори тези неща публично, от някаква трибуна ги употребява, смятам, че този език трябва да се разпространи максимално най-много, за да го видят що за кретене и той след това да си носи последствията от това. Достатъчно зряла ли е публиката, за да направи тази разлика, Огнян? Според мен все още сензитивността на обикновения български граждани не е на такова ниво, че да усещат подобни нарушения като заплаха за реда, за демокрацията. Все още ние сме в началото на демокрацията, където първо осъзнаваме битовите ни нужди, първо се стремим да защитим своите битови нужди, физически нужди, а време за защита на духовните нужди все още не е дошла. И въпросът ти бих казал, че все още публиката не е готова да реагира по такива теми адекватно, и което е до някаква степен и оправдава, защото се намира в зората на демокрацията. Ако публиката не е готова, според теб, това отговорност на медиите ли е да отсеят и да дадат своята оценка, когато представят такава информация, Клименте? Значи аз съм много против да се генерализира цялата публика, и тъй като така или иначе ние сме се събрали, ще зачекна съвсем конкретния повод. Това беше случката поне според мен, в Аспарухово, когато един общински съветник разказа някакви събития оттам и мисля, че той самия нарече определена етническа група подчовеци. Да. И не е първия, впрочем. И след това, но мисля, че за първи път той употреби буквалния превод на Untermenschen. И след това отново се включи един колега, Калин Руменов, с вече типичния си цветист стил. Но генерализация в никакъв случай не може да се прави дали населението е готово и публиката е готова или не, защото аз ще подкрепя по-скоро мисълта на Владо Йончев, че тези неща напротив трябва да се казват, защото в личния ми опит
точно думите на този съветник, общински съветник, предизвикаха поне за първи път в моят приятелски кръг и познат кръг страшно бурна реакция на неодобрение. Хората просто заеха позиция срещу подобен тип изказвания. И даже аз го намирам за много хубаво, че това се случи, защото хората отреагираха изключително остро за първи път на такова едно нещо. Освен това искам да ви кажа, че когато става дума медиите как да филтрират, аз съм почнал като журналист в БТА. Агенционната журналистика изисква от теб да не даваш мнение. Журналиста е на някъде изпратен, за да отразява обективно информацията. Ако някъде се запали тоалетна, той трябва да напише, че се запалила тоалетна, независимо, че някой може би се срамува от думата тоалетна. Оттам нататък, ако трябва да напише коментар, кой е взривил тоалетна, това е вече нещо друго. Но информацията трябва да бъде обективна, а не да се филтрира по някакъв начин, защото след това ние тогава вече получаваме манипулация на информацията и се връщаме в едни времена, в които определени неща се филтрираха и не се казваха. Медиатор. За медиите, такива каквито.